И сега ще измериме енденските гъски. Мене ме гледай. Ето го кантара, показва 0. Сега ще сложим клетката вътре. Тара. Да го занулиме. Показва така. Джери, ето карай го. Това ни е енденския гъсок, мъжкия. Затвори горното само. Затваря, остави го. И сега ще видим колко тежи. Точно 10 кг и 20 грама. След размножителния период те олекват доста.